Днес ще те науча на Unicore модела и ще можеш сам да хващаш сетъпи като този и печалби като тази. За да получим Unicore модел ни трябва точно 3 конформации. Една от тях е Liquidity Sweep. Може да видим тук, това е Previous Day Lower или предния ден най-ниската точка. А тук обираме тази ликвидност. Второто нещо, което ни трябва, за да получим Unicore модела, е смяна на посоката на пазара или Change of Character. А ние имаме точно тук. Може да видим, че цената върви в downtrend, т.е. тя се движи надолу. А за да получим Change of Character или смяна на посоката, то ние трябва да преминем през последната най-висока точка от падащата цена. А ние го правим точно тук с този кендъл. Третото нещо, което ни трябва, за да получим Unicore модела, това е Fair Value Gap или Inverted Fair Value Gap на пътят, когато променяме структурата на пазара. Сега ще ти покажа. Може да видим, че точно ето тук е имал Fair Value Gap. Сега ще го отбележа. Този Fair Value Gap е играл ролята на Resistance. Но веднъж когато той се пробие, той става Inverted Fair Value Gap. И може да го ползваме за обратното, Support. И точно това става. Свещта удря саппорта и се прибира обратно. Точно тук ще бъде нашето entry. Стопът ще го сложим под инвъртнатия Fair Value Gap, а именно точно под тази свещ. За Take Profit ще видим ликвидна зона, а именно азиатските висоти. Точно тук. Нека да приместим и да видим колко ще се получи. Точно 2R. Нека да видим как сделката върви. И ето с лекота стигнахме до азиатските висотини и направихме 2R с този прекрасен сетъп. Liquidity Sweep, Change of Character, Fair Value Gap или Inverted Fair Value Gap на пътят, получаваме прекрасният Unicore модел. Пробвай го сам и сподели какво мислиш в коментарите.